Алек, така видео и тук измислих една нещо да се казва да бъжа всички трайлери на моите ютубери. Трайлер означава както започват филмите, като... както започва и така, като... сега ще ви го покажа. Както започва на всяка игра, показва ти трайлер. Както на Луна Дангелис, тя играеше една игра и показва се един трайлер как се блъска се. Така... Пум, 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 пум. Преди да започне видеото. Сега да започваме с първия трейлер. Само да кажа, че Гали 1, 2, 3, 4, 5, 6, Куманова и другото нататък няма трейлер, затова няма да я покажа. Съжалявам, Габи. И други няма да покажа. Спокойно. Аз ще си измисля много скоро трейлера. И да започваме с видеото. Първият трейлер е на канала Mundo Ledcraft. Сега ще ви го покажа. Това беше първият трайлер, дано да ви е харесал и сега започваме за втория. Добре, сега започваме с втория трайлер. Започва втория трайлер. Това е втория трайлер. Свърши втория трайлер. Дано да ви е харесал. Сега другия! Сега да започнем с втория трайлер. Чакай да видя къде е втория трайлер. Втория трайлер. Това беше втория трайлер. Има и още един. Втория трайлер. Това беше втория трайлер на същия канал. Сега ще видим други. Другия трайлер казва се, канала се казва Лорена Уайдли. Ето това беше другия трайлер. Сега ще покажа другия. Ето го и този трайлер, мисля, че ще е последния. Този е последния трайлер, де ще покажа. Този канал се казва Харди. Моля, гледайте го, ако искате. Дълга е интрото. Así van las rimas, suena así de guapo. Esto es un Hardy Plan, no existe handicap mecánica de MCs. Mi rap es el metal que hay en Metallica. Diréis que esto es por práctica y son rimas esporádicas. El Minecraft no es por moda como sí que lo es el Candy Crush. Mi frase es guapa pero no será simpática. Un seguidor que anima fuerte como un hooligan. Engancho al PC porque yo soy una máquina en la red que se mantendrá en pie si juegas Urbilan. No es informática pero es con un troyano. Par de buen rollo es mi forma de trolearos. Esto es un no parar, un par de vídeos diarios. No cogemos paja, pero sí que las causamos. Chavales, nuevos suscriptores son nuevas amistades. YouTube es mi televisión por cable. Somos inseparables como la cola y Jack Daniels. Que no acabe nuestro amor, no como Dallas y mi Ares. No te rayes, que me has dejado marca como en la piel los tribales. Subes algo al canal y nos alegras la tarde. De tanto verde mi ordenador arde. El plaf con el jardín en los mejores cines. Este es nuestro trailer, va sin spoilers. Te la adelantamos, yo te animo aunque no ganes como al Rayo Vallecano, aunque desciendas, que yo por ti siempre daré la cara, en las buenas y en las malas, sabes que seré tu hermano. Y ya está, bueno, sé que hay doble personalidad, que a veces te presentas como un sátiro, no me importan los gráficos, valoro más la jugabilidad, por eso en unos años este vídeo será un clásico. Ето това беше всички трайлери, не намерих други, затова моля, харесайте видеото. Сайонара! Аз много скоро ще измисля трайлер. Сайонара!